Гледаме Радни вести на телевизия СКАТ. Теодора Сарагьолова отново се е нагърбила с нелеката за нея задача да чете вестници. Нещастният сътрудник към комисията по еврофондовете Слав Даскалов. Зуек, защо е нещастен този сътрудник? Нещастният сътрудник... Кой знае, може би, защото не е на щаст. За щастие имаме още едно попадение на Калинкината отмяна в Ранните вести. Цветан Цветанов казва за Дянков: с вице-премиера сме в благородно състезание. Не, че разбирам, ама не се ли казваше белодробно? Благородно състезание. Да, белодробно, но чак пък състезание. Може би все пак е благородно. Благородно състезание. Отскачаме и до BBT, за да видим как пък го правят там жените. Не разбрах? Предаването е така го правят жените. А водещата Симона Пейчева ще ни шашне с един въпрос. Така го правят жените. Ти каза, че има много българи в Бали. Много за това, че е малко градче или наистина много се посещава? Не само, че не е малко градче, ами даже не е малко островче. Площта му е 5633 квадратни километра. Има много българи в Бали. Много за това, че е малко градче или наистина... Отскачаме и до нощта на парите на Нова телевизия. Пожелавам ви лека и спокойна нощ и приятна почивна седмица. Благодарим! Ще почиваме даже две. Пожелавам ви лека и спокойна нощ и приятна почивна седмица. За кратка почивка отиваме до BTV новините. Футболистът Кристиано Роналдо и треньорът Кейрос посетиха бившия южноафрикански държавен глава Нелсън Мандела. Те му подариха фланелка на португалския отбор с номер 92. Толкова ще навърши Мандела следващия месец. Само не разбирам защо Ивайло Василев държи да състари Мандела с още една година. Фланелка на португалския отбор с номер 92. На фанелката си пише 91. За финал отиваме в новините на Пробеге. Да преминем към една друга актуална тема, особено днес. Господин Исмаилов, защо депутатите от ДПС излизат на протест заедно с тютюнопроизводителите? Мен трябва да погледнете. Извинявайте. Да, тежка е съдбата на водещите, Зуек. Трябва да следят не само коя камера ги показва, ами даже и на кой гост задават въпрос. Господин Исмаилов, защо депутатите от ДПС излизат на протест заедно с тютюнопроизводителите? Мен трябва да погледнете. Извинявайте. Не, нас трябва да погледнете. Мен трябва да погледнете. Нас трябва да погледнете. Извинявайте. Стига обърхва момичето. Той без това не знае кого какво пита.